Ретро-ревю «Традиция и модерност» в Брезник върна модата от края на 19-ти и началото на 20-ти век. Манекени и музейни служители дефилираха в реплики на актуални туалети от преди два века, възстановени по автентични снимки, съхранени в Общински исторически музей. В края на 19-ти век в Брезник шивачи, обущари, шапкари изработват облеклото на местните жители. Използват се копринени и вълнени платове, сатен, реп, дамаски, кадифе. Така облеклото постепенно преминава в съвременно градско от европейски тип. Най-напред се променя облеклото на мъжете. Потурите изчезват и се появява панталонът. За празники и парадни случаи мъжете обличат фракове. Женското облекло в този период е много по-разнообразно и силно повлияно от европейската мода. За официален дамски туалет се приема роклята. Горната част на торса е елегантна и силно пристегната с корсет, а от талията надолу силуетът е разширен с обръчи и фусти. Задължителни аксесуари за дамите са пелерината, ръкавиците, шапката и чадърът. Роклята е дълга и покрива обувките. Бродерията и допълнителните украшения са част от хубавата дреха. Въпрос на елегантност и достолепие са бижутата, както и използването на златни нишки в сложните бродерии, галончета и ширити. Апликациите най-често са във форма на цветя и листа, направени от тафта и дантела. За по-олегналите дами се препоръчвали тъмни, предимно черни шапки, украсени със светли пера и панделки, а за по-младите украшения за глава, издържани в по-светли, весели и пъстри цветове. Като връх на дреха, дамите носили дълги и прави жакети.